И какво става, хора? Вие сте в поредния епизод на Clash of Clans. Сега ще видите докъде съм я докарал. Да, Unhold 9 съм. Най-накрая. Макснахме се преди. Сега сме на 1400 купи. И смъкваме надолу. Защото на мен няма да ми трябва купите. То няма какво да правя с тях. И в смисъл, свалям купите, за да могат да ми спадат по такива по-лесни играчи, защото ми трябва адски много ресурс да се апгрейдвам. Не става много бързо. Как виждате, съм си купил двата екбола. И ще видим какво ще пуснем, защото дефенса имам един Air Sweeper, който веднага го купуваме. И това така, че този ще е натам, този натам. И друго може ли да купим? Друго не може да купим. Освен петия билдър, но ние имаме 1222 джема и не можем да го купим. Защото тая игра е пълен бодъла. Прави се базици с хората. И тук така съм си пуснал един кенън да се прави. Айде да го пуснем. Ще е пуснат за 36 минути. Което означава, че това ще стане без проблем. И след това ще мога да пусна друг кенън, който е... Кой е другия кенън? Де спада? Ето го. Де спадна този за 6 левел. Тези са на 5. Но... трябва да събира малко повече ресурс. След това... ще направим две битки на живо. Ще събирам, целта е да събираме ресурс. И така нататък. И нека започнем с битки. Този малко ресурс дава. И просто всичко му вътре. Но аз не мога да пробия чак там. С бар. А, да, вече имам и Queen на втори левел, беше на първи, но вече е на втори. Но този... няма нищо да му взема. Добре, да няма ли някой, който да даде хубав ресурс? Слабо... а, с голда е добре. Да видим къде е. Да го пуснем. Хайде, нека да почнем с тук така. И хайде, сега е ред на арчерите да си вършат работата. Така, няма да ги изхъбим всичките, защото от тази страна има. И трябва да баца тук. И ще пуснем ето така леко. Там ще направят някакъв процент. Но както казах, аз бия само за ресурса сега, защото ми трябва адски много. И това просто ми трябва ресурс, че да се правя апгрейдите. О, тези вълшебни арчери. Давай, вълшебен арчер. Това беше от цялата битка. Почти могахме да вземем една звезда на 47%. Ми какво такова, Ванто, че взехме 248 голд. Така, сега ще видим какво може да вземем. От... не, всъщност нищо няма да вземем. Пускаме които са ни апгрейдите тук. А, лад. Какво съм пуснал? Air Sweeper, вярно.
Еми, пускаме си бързо армиите тук да се прави. 19 минути. Сега ще дойдем в другото село. И ще видим какво може да правим сега. Аз съм в някакъв кирлив план, който е Killer Rangers. Тук това е някакво... Плана е просто започнал с две загуби, три победи, пак две загуби, една победа, две загуби, три победи, една загуба, две победи, една загуба, четири победи, една загуба, две победи, една загуба, три победи, четири загуби, три победи, три загуби, две победи, две загуби, три победи, една загуба, две победи. И две загуби. Абе, общо плана е в 50 на 50. Въпреки че горе го пише, победите са 73, загубите са 77, равенствата 3, общо е 153. Нека да видим последния лар, което е. Да видим нашите, които се падат там. Да правим за знамето. Нека да видим какво е станало предишния лар. Това е някой от клана, който се е бил взет на 95%. Както виждате, ръж. Така. Тази машинка още не се сещна точно как се казваше, но няма да проби много явно. Така, сега ще наблюдаваме цялостната битка. Този атакува с смело с валкирии и така нататък, защото явно страшно по-бързо бия деймидж, отколкото обикновеното. И като гледам тъй валкарито... Аре да поне там хова не му взимете. И това беше от битката. Лордена нищо не направи. Както виждате, стои тук и смята задника напред-назад. Тук само един Арчер Тауър остана, но... Взели са на този от клана, са му взели поне една звезда. Нека да видим от татка. Татка дори не атакува. Това е последният атакува. Ето този. И... Нека да видим как е протекла битката. Този атакува с балони и електродрагани. И то 7 на брой. Добре, този земетръс, където го пусна сега, просто нямаше никаква логика, го пуска на Wizard Tower-а, защото хем, че няма смисъл да го пусне там, защото земетръса не би кой знае колко деймидж. И сега ще видим как точно са били. Тук е едно инферно, яко ги шиба. Има 4 балона, които още не е пуснал. Ще разберем си. А, всъщност ги пусна вече. И остава тая машинка, която е Кинга е твърде слаб. Куина и той е слаб. Лордена ще вземе, стане по-могъщ от тях. Този пич, който е Джи Ши Рам от клана, той е пълен ръшнак. Като му гледам героите какви са, направо ми са плачи. Но па нека се оправя. Тези валкири пък откъде дойдоха? И да, 100% вече е взет този. Еми, хора, то друго не остана. Аз направих това видео да ви покажа докъде се стигна със самото развитие.
Ако видеото ви харесва, не забравяйте да ударите по един лайк, да се абонирате за моя канал с камбанка, за да получавате всяко едно съобщение, когато аз кача клипче. И смятам, че ще се видим в следващия епизод, който ще е на друга игра и ще е утре. Но това си остава изненада. Само абонатите ще разберат. Така че абонирайте се с камбанката. Цъкнете тая проклета камбанка, защото YouTube удря дъното направо вече. Не праща никакви нотификации. И чао-чао. До утре.